Здравейте, аз съм Полина, ще скажа какво получих за Коледа. Така, първото нещо е този пенал. Така, в него има най-различни неща. Фломастери и моливи също. И линия би отпадна. Така, още друго нещо. Тази чанта, в нея има някакви блъчета. Така, също този пенал. В него има химикалки. Тази химикалка пак ми е от Дядо Коледа. Ето, ще ви покажа всички. Тази има гумичка. Тя пише червено. Тази синя пак има гумичка, пише синьо. Тази пак ми е за подарък. Не се ми подприза, тя е за 10 9. Тази най-обикновена химикалка беше в пенала. Продължавай клипът с какво има на моята био. Подлежка. Учебник по математика, без математика. Фломастери. Тук неща на мама. Чантата. И една моя любима книга, която целият клас има. Дръмбито, направи си сам книга. Чакай да изглежда по този начин. Така, Тиксо, той е 1,50 лв. Тази чашка с необходими неща, как се държи. Така, когато се разхождах в един град, срещнах едно магазинче за страуси. Там имаше страуси и си купих това венче. Така, това е старото ми кълъвче. Аз вече не го ползвам. Тук имам дезодорант, подариха ми го. Това го правихме в училище. Но нищо материали са само една сламка, да създадете нещо и Тиксо или лепилка, каквото се вземете. Аз използвах най-обикновени сламки. Ето тук имаме едно цвете. Тук имаме една игра, само да вземам. И тук имам нещо си. Тук имам една малка принцеса, да снимам да се види малко масла. Това пак са двете принцеси, Елза и Ана. Това е Ана, това е Елза. Това е Олаф. Това е бележникът ми. Така ще ви покажа една коледна рисунка, която аз нарисувах. Тук има пожелание.
това е моята раница. Тук имам някакъв ключ да държа. Тук ще ви покажа няколко бебешки неща. Тук е една количка. Тази подарък с Холидъл. И ще видите моята секция. Това е моята стая. Така. И вижте, тук има някаква пушка с телефончко. Проходилка. И ще сега ще покажа календар. Това е моят календар. 2017. Само да покажа. Това е той. И това беше от мен. Ако клипът ви е харесал, дайте палчета нагоре, се абонирайте за канала си. Довиждане, до скоро виждане. Ето и какво ме ново. Чао и весели празници.